Кухнята на тихото готвене с Деси. Днес ще ви представим една рецепта за постни локумки с орехи. Сега преминаваме към забъркване на тестото. В купа сме сложили 2 чайни чаши брашно. Направили сме си кладенче, в което ще сложим олиото. Ще прибавим към него и виното. Бъркаме, за да може хубаво да се смесят брашното с виното и с олиото. След което ще прибавим и бак пулвера и ванилията. И ще сложим 2 супени лъжици пудра захар. След което ще продължим да замесваме тестото. Така разбърканото тесто ще го извадим върху плота, за да можем да го дозамесим с още малко брашно. И сега замесваме, защото след това ще трябва да го разточим и да го нарежем, за да можем да оформим нашите локумки. Така замесеното тесто ще го разделим на 2 части, като всяка част отделно ще разточим и ще нарежем на фитилчета, от които ще оформим нашите локумки. Оставяме едната топка настрани и работим само с другата. Разточваме кората. Виждате, че тестото е достатъчно еластично. Не може да усетите, но ухае на вино. А после като добавим лукума и орехите, ароматите ще се променят. Гледате кората да не е дебела. Може би около сантиметър. Ще прецените. И от така разточената кора трябва да отрежем еднакъв брой фитили, които след това ще напълним и ще завием. В така нарязаното на парченца тесто започваме да оформяме всяка локумка по-отделно. Сложете нарязания локум заедно с орехчето и го оформете по ваш избор. Оформите локумките по ваш избор, след което ги слагате в тава, на дъното на която сме сложили хартия за печене, за да можем след това по-лесно да ги изпечем в предварително загрята фурна. Правили сме нашите локумки, в случай не точно като фитилчета, а като топчета, и сега ще ги сложим да ги печем в предварително загрята фурна на 180 градуса. Ще са нужни около 15-20 минути. Вие ще прецените колко време им е необходимо, за да се изпекат. Нашите локумки вече са готови. Сега ще извадим тавата
и ще ги оставим за около минута-две да си починат, преди да ги наръсим с пудра захар. А междувременно да не забравяйте, ако все още не сте го направили, да се абонирате за Тихото готвене с Деси. Сега ще поръсим нашите лукумени сладки обилно с пудра захар, след което ще можем да ги подредим в чиния преди да ги сервираме. Добър апетит!